Какво става, пишу? Аз съм Гол Шаро. Аз съм Джиано БГ. Добре дошли в следващия епизод на Децата в интернет. Ще да кажа Децата в интернет 4. Това е Децата в интернет 5, така че да. Днес ще реагираме на един баща, който учи сина си да кара кола. Сигурно сина му е на 10-11 години, а какво ще кажеш? Сам някъде. Така ще да започваме, ай. Това е супер тъпия баща, искам само да кажа. Сина му е пълен батал. Това е. Аре, почваме. И двамата са едни и същи гамени тъпи. Да, почваме. Ти си гледай работа. Си я гледам аз. Да. Ма нямам работа в момента. Бавно е! А църву, бавно сега стига. Да, какво бавно той кара с 50, му вика бавно е църву. Ба, 50-20 кара. Не, смисъл, его километраж. Там. Ето. Даже и 60, няма и 80. И баща му ще го псува. Ти що за баща си е, човек? 45 да кара, В смисъл, това що за баща е? Да му викат църву. Типа, кой баща би дал Още го на... той сигурно да му вика църву, защото той носи цървули в момента. Аре, продължаваме. Дупки има. Не, гледай направо, бе. Добре, защо са избрали такъв път, дет има с дупки? Глупаци. Снимай. А, Извади си гадния фейс. Ще да изиде камерата от е гладен. Че малко ме оплаши то. Дет така излена изведнъж. Чудовището от Лохнес. Това 100% е някаква Вектра. Opel Vectra. Там някъде. Продължаваме. Те опет си едва ти в къра, бе. И след това, знаеш, аз преди искам да тръгнеш. Съединител. И спирачка. Чулила съединител. Изпирачка. Така. Чулила циган. Така. Сега. Чакай сега. Гледай направо, не гледай долу, бе. Казал съм. Не иска да му гледаш патката ли, бе? Това как му каза? Гледай направо, не гледай надолу. О, мале. И без газ. Спри колата. Така. Не. Натисни. И сега ти го включвам. Бавничко. Направо гледай. Усещай колата. Бавно ни го пускай. Братле, ти не можеш да обясняваш как да усеща колата, бе. Да я усеща двигателя и там разни работи, когато дигне оборотите. Да. То още дете как ще усеща? Айде да си на 13-14, да, може. Колкото ме е. Да. Ама 10-11 не. Рязко съединител, задържи го така. Не пусна го рязко. Ама те ми направо, бе. Че Хари качи нов клип. Гледай направо, бе! Мишко! Чулила, гледай направо да не ти изкривя глава. Имам чувство, че това е натуралката, а това е сина му. Да. Все едно ще му избием млечните зъби всеки момент. Пак съединител и спираме колата. Искам да тръгнеш плавно. Ся, Спирайте тази Вектра веднага. без газ. Тя е на оборот. Натискай съединител. Аз ще ти кажа кога да отпускаш плавно, да задържиш. Отпускай леко, докато тръгне. Отпускай, задържи докато тръгне. Не гледай долу, бе! Рязко го отпускаш пак, мамка му да има. Вай! Ай, не така! Вулгарния език, моля. И мамка му да е, бе, на всичко, бе. Айде, давай. Дай газ малко, бе. Много е гъста, стига. Дай газ, малко много е гъста. Ти не можеш да Аз обясняваш. забях и аз ще се оплета малко или много на Стига, това. отпусни гъста. Съединител да включи втора. Гледай направо, бе. Абе, не гледай надолу, бе, църву. Добре, бе, патката ти толкова не голяма, че гледа надолу. Не мога да разбера. Човек не мога да разбера за какво, нали, отиш ли са да го учи да кара колата, нали, поне по-нормално обяснява, не да рукаш и така. Не да рукаш, да му викаш църву и мамка му. Да. О, мале. Аз с мляко съм аляко, обаче. Че. Стига, отпусни гъста. Съединител да включи втора. Съединител. Гледай направо, бе. Абе, не гледай надолу, бе, църву. Бай хуй. Хуй. Това ще бъде тъмнейла. Ай, да продължаваме нататък с филма на стол смех. Снимаш ли? Снимам. Само направо. Окей. То остане накриво. Дупките.
Не ги вземе да кръвне, знаеш къде ще отиде? Ето само В стеначки. нивите. Веселите, а? А защо весела? Ай, трос. Направо вземе търсения, ама. Ще го изключвам. Как се изключва? Бащата следва. А, ще го изключвам. Как се изключва? Много лесно е. От контакта дърпаш се изключи. 2 минути и 15. Добре. Ай, престани с това. Колко стана? 5 минути. Добре, като цяло това са супер баталските баща и син. Пожелавам ви никога да имате такъв баща, дете супер батал, дете псува мамка му, баща му, татко му, там. Поне ако ще... Ако бях на място на това дете, поне ще му кажа, ако ще мълчи да карам кола, поне по-нормално да обяснява, не за най-малкото да вика, лъде. Да вика бай кой, мамка му мръсна, там няма да кажа... Байха само от махота си. Да, цар Вул. Така че да, пичове, това ще бъде от този епизод на Децата в интернет. Така че да, ако ви е харесал клипа, лайк, Subscribe. да, абонирайте се. Фейсбук страницата ни ще е в описанието. И да, аз бях Гошаро. Аз бях Джерно БГ и да бягате от тук, защото ще дойде турбалана и ще ва набахти. И то спич ще дойде тук с сина си, ще ва босне с тази вектора. Ще дойде с опелче, с наръчна. Ще ва издрифти и ще ва босне всичките, ще забори къщите в селото. Стига сме се лигавали да приключваме с видеото. О, боже, аре, чао.